YouTube, аз съм Владимир, сега ще играем сам. Така, сега играем. На мен нещо не ми стават програмите за снимане, за това снимам с телефон. Сега ще ви представя сервера какъв е. На втория епизод ще ви покажа сайта на сервера. Така. Така, сега ще ви покажа моят ганг. Его. Various Los Aztecas. Не мога да го правя това. Така. Трябва да взема една колата. Ай да, забравих, че тук може да се пуска рампи. Ай да, много хора да влизат в сервера. IP-то ще го дам в там в описанието. И ако искате да влизате, ще направя урок как да си направите сампа. Така. Сега какво да ви покажам? Ето, ганг. Тук пишете ганг и може да създадете банда и такива. Създай банда. Трябва да имате 50 скор и 5 милиона пари. Ако го нямате, няма как банда да имате. Да, и тук може да се гота. Аз ще се гота до този. То не е сега. Да, направо ще падне това. То. Или пък не втори епизод, не знам. Ама ще показвам и евенти и такива. Снимам на различни игри, каквито знам. Това е. Тук има и флип. Ако ти загори колата, пишеш флип и се пак обръщаш. Така, ето сега чак. Значи, сега ще представя един от моят банда. Но той е само една линия от ганга. Така. Той се казва Ларсендък. А пък аз и Фук ще ставаме, ние сме лидери.
Така, ще отида сега в Гров да им видите къщата. Така. Ето я. Нагадна ми. Ето сега ще я покажа. И тук можете анимации. Аз ще съм... Така. Сега седнах. Оп. И да, можете вие да правите клипове на този сервер, но само че ако сте в сервера, ама това е по-хубаво за сервера, що да влизат по-много играчи. Сега снимам някъде 6 минути. Да, направо ще давам, да видите командите и другото. Значи, анимс, за да видите анимациите. Админс, за да видите онлайн админите. Випс, за да видите онлайн випове. Rules, за да видите правилата на сервера. Гото, за да се телепортирате до даден играч. Но гото, за да забраните телепортирането до вас. Телес, за да видите телепортиране на сервера. GoBu, за да се телепортирате до бизнеса ви. GoToHouse, да се телепортирате до къщата. В, за да си пуснете кола. Кар, да си пуснете кола, но само че с име. Пара, да си вземете парашют. Флип, да си обърнете колата. Кил, да се самоубиете. Спаун, за да се телепортирате до кораба Титаник. Рокет, да се телепортирате до ракетата. God, за да станете безсмъртен. Сейв поз, за да запаметите позицията. Лад поз, за да отидете до дадената позиция. Хелме, за да си заредите кръвта и жилетката. Майн скин, за да смените скина. Сейв скин, за да запаметите скина. Ганг, за да създадете банда. ПМ, за да пишете лично съобщение на друг играч. NoPM, да игнорирате своите лично съобщение. Пай, за да дадете пари на някой играч. Така, следващите. AFK, за да влезете в AFK режима. Back, за да се върнете обратно в играта. AFK, за да видите онлайн AFK играчите. To, за да закачите правилното средство с този тръг. MyCar, за да смените цвета на името. CC, за да си смениме името на цвета на превозното средство. Lock, за да си заключите вратата на превозното средство. Unlock, за да си отключите вратата на превозното средство. Eject, за да изгоните играч от превозното средство. Stats, за да видите вашата статистика. Report, за да докладите играч, който ви пречи. Chain Pass, за да смените своята парола. Hit, за да видите даден играч. Rave, да изнасилите играч. Aeon, за да отключите двигателя. Bonton, за да отворите капака на превозното средство. Bantov, за да затворите капака на превозното средство. Die, за да премините на даден режим. Night, за да премините на нощен режим. Count, за да пуснете брояча. Tune, за да си тунигувате